Мордор нещо разбрах. Имаш ли? Да. Сега започни от начало. Shire. Begins. Mordor. Вървяхме из Фуджо и всъщност попаднахме на концерт на една по-строг група без деска. So these guys over there, they're from Sweden and they play amazing post-rock. Their name is Seas of Years. So you have a tour of China? Like how many shows? 40 gigs in China. And then it's one in Taiwan. One in Tokyo. Big fish, huh? Yes. Big in Japan and China. Yeah. And it's Karina's first night here in Fuzhou, in China. And she sees... lucky. Yeah. Отиваме в... Къде отиваме? Сямен. Шамен. Метрото не спря. Метрото не спря. Подмина ни. Както си седяхме и го чакахме. И сега имаме само колко минути? 26 минути да стигнем до гарата, за да си хванем влак. От тук се влизаш. Насам. Успяхме да стигнем на време и ето ги билетите вече и влизаме. Те всичките китайци са наредени за да седят платформа, където е нашия влак. И въпросът е, че тук те не стоят на перона, а стоят вътре в гарата. И вратите се отварят явно, когато влакът пристигне, ще се минава на още един тикетчек. Сега Карина ще ни прочете каква ще бъде енергетиката на днешния ден в лунния си календар. 21 лунен ден. Символа на този ден е кон. Леко. Табун. Окей. Аз не знаех тази дума. Денят е благоприятен за пътуване и пътешествия, Коста. Вау. Командировки и премествания, но само с наземен транспорт. Ние, ако не си забелязал, не летим. Въртолет. Вижте тази лодчица, колко е яка. Crawling under the train and climbing up the train is not allowed. Please do not jump off the platform or get into the orbit. Но да знаете, да не излизате в орбит. Това е ден на упорство при постигане на цели. Колко пъти ходихме да търсим хотела? 3 пъти със сигурност. 3 пъти. И в крайна сметка си хванахме такси, защото ни писна да се загубваме и да обикараме целия град няколко пъти. Се загубихме и сега ни трябва автобус и ние сме на ето тази спирка. Окей, плаща се 1 юан за автобус. Че ли може и малко пак да сме се загубили? Ама всъщност това не е съвсем загубване, защото има няколко хотела с това име. И всъщност не е ясно кой от двата. Освен това, на Карина телефон няма интернет. Моя има интернет, обаче няма как да прехвърлим адреса от единия на другия. В общи линии, да, веселба. 3 пъти ходихме да търсим хотела. В 3 различни части на града. Booking.com нямат много добра система за локация. Най-накрая успяхме, намерихме го. И е някакво много яко. Okay, the name is Costa Atanasio. Yeah. Okay, you know. Yeah. Но пък обикновено, когато човек се изгуби и намира други интересни места. Явно, че хората го пипат за нещо. Между другото, когато има лъвове на входа на някаква сграда, обикновено един е женски, другия е мъжки. Като женски има малки лъвчета. Само хеви метал.
В този ден е добре да се провеждат други събрания, колективни обсъждания и други масови мероприятия. А това място е всъщност университета на Сиамен. Това е един огромен кампус, много красив и сигурно изобщо не е никак лошо да учиш на такова място. Прекрасно. Такъв много интересен храст. Това според мен са някакви капини, обаче може да не са. Но при всички положения изглежда изкуствено. Сигурен, че това е истински храст? Но тук никога не мога да бъдеш сигурен. Виж, имат изкуствен лебед. Малко е проскубан. Изглежда почти като истински. Виж го. Успешен ден за провеждане на спортни състезания. Този гейт, който го имаше на картата, е затворен и май се наложи да измислиме някакъв workaround. Естествено, че можеш! Не мога, Карина! Добре, просто се изтържи надолу. Не става, аз не минавам. На мене са ми опряли ребрата в това нещо. Не мога да минавам. Не мога да почне. Беше максимум. Ако искаш тази долната половина, си върши някаква работа. Тук горе има натушено. Виждам. Няма да стане всичко. Трябва да се върши по обратно. Подвръщаме, имаш предвид аз отново да изпълза. И плаш, излязахме на море. Само че двамата не знаем кое море точно е това. Отсреща някъде е Тайван. На екрана намерихме някакво старо малко градче, което е... Трябва да намерим нещо ядене, защото не сме яли цял ден. Супер! Мисля, че сме на точното място. Имате най-съща муцула. Дали? Ти искаш морска храна? О, да. Изглежда много добре. Виж раци. Да, ама те ти го режат, той якото е да си го измучиш. Значи тези момчета въобще не си поплюват с произвеждането на... Wow, that's a lot of stuff that gets going here. It's pretty cool. Придава ни храброст, увереност, решителност. Това е доста чешен всъщност. Яко. Това са някакви чеснови стриди, които задължително трябва да се пробват. Да. Окей, с без чесън. Вкусна ли беше? Беше много вкусно. Има, знаеш ли на какво има вкус? Има вкус на много голяма мида с много чесън. За 25 взимаш 4 малки октоподчета и можеш да изядеш 4 от тях, ако искаш. Thank you. Ще. Може би едно топло. Супер вкусно. Това е просто нечовешки вкусно. Това е великото нещо. Това са някакви малки октоподчета, които са... Мисля, че са някакви запечени водорасли. в картофи. Вкуса му е нечовешки. Ага, само да знае. Много топло. Уникално. Това е ден на тържеството на всичко ново. So in China, you can show the numbers with hands differently than us. So this is 1. Yeah. Okay. 1, Okay. 1, 2, 2. 3, Okay. 4, Okay. 5. Yeah, so far it's clear. 6, 6 is like this. 7, Okay. 8. This is 8. Okay. This is 9. This is 9. Yeah, it looks like a 9. 10. And 10. 10 or 10. Okay, so how is 20? 20, I don't know. Yeah. Да бъдеш или да не бъдеш? Това е въпросът. Дали е по-достойно да понасяш стрелите на свирепата съдба или обнажил мъч да... Да бъдеш или да не бъдеш? Това е въпросът.
Дали е по-достойно да понася стрелите на свирепата съдба или обнажил меч да се опълчи срещу море от мъки и в тази битка да зачерпнеш всички. Смърт заспиваш. И толкова. Браво, Крен. Последно. Мечо, ти какво мислиш? Карина, добре ли се справи? През този ден трябва да се стремите да бъдете честни, справедливи, дори в древните неща. Чуваш ли? Да. Може ли да е малко по-добре? Едно, две. Господи, Мечо, това беше невероятно! Сега ли излизаме или... Мечо, ти какво мислиш? 你的水流亲吻着我腿，在那座阴雨的小城里，我从未忘记你，曾痛带不走的忧虑。和我在城头的街头走一次，正当所有的灯都熄灭了，你不停的你吻着我的衣袖，你会把手在心骨头，走到云路的尽头，就在小酒馆的门口。 Енергетиката на този ден пробужда в човека като начало. Но аз не очаквах Китай да бъде толкова готино място, но една огромна част от хората са много готини. Изглежда, че живота им е по-уреден, колкото аз очаквах също и се правил паралел с една азиатска Америка. Това изглежда. Има всичките позитиви на една развита държава. Може би не всичките, но голяма част от тях. Аз също за купова работа. Хората явно харесват масаж. Добре за търговия, предприемаческа дейност. Ето, това е купуване на сувенири, разбираш. Рисковани предприятия сделки. Имаме 10 минути до влака. Дадаха някакъв билет да търкаме и се оказа, че сме спечели първа награда. Каквото и да значи това. Тя ни изгледа по някакъв... Безумно. Ева си безумния поглед. Трябва да го изимитираме, чак сега ще го изимитирам. Да, окей. Тя го изтри и направи така. What does it mean? Така, дай да прочетем тук. Може пък това да е някакъв трик, Калина. Може всеки път, като си тръгват чужденци и тук да има оголен поглед, такъв опулен. И да има... Обаче имаме 10 минути до влака. Трябва да избереш едно. Окей, we'll pick one. Yeah. Free? Да. Окей. Awesome. Абе, те са много скъпите неща. В смисъл, те са наистина скъпи. So, this is for you. You. Чеки? You. Бай, казаха, че ни дават 90% отстъпка на нещо, което изглежда доста фалшиво, така че... Не, там тези от ляво бяха красиви. Аз не мисля, че и бяха от слонова кост. Но както и да е, пак беше... Не, имаме 5 минути да стигнем до влака, няма и толкова. Това е ден на реформи, реорганизации. 12:30 и съм отново в средата на приключения, разбира се. Качихме се на влака, всичко беше наред. В неделя вечерта трябваше сме в Фужоу. И ние сме в Фужоу. Само че въпросът е, че това е друг Фужоу. Този е на 500 км от този, който ни трябваше на нас. Оказва се, че има два еднакво наименовани града в две различни провинции на Китай. И когато онзи ден вечерта сме купували билетите, не сме забелязали, че сме си взели билети за другия, защото кой изобщо би им хрумнало такова нещо.
И така, това не беше всичко, разбира се, защото ние нямахме достатъчно пари в нас, за да можем да си купим билети за правилния фужол. Нямаше никакъв начин да ги изтеглиме тези пари, защото нямаше работещи банкомати на гарата. А тази гара беше някъде доста далече от всичко, така че трябваше да фащаме автобус. През цялото това време, разбира се, почти никой не говори на английски, е много трудно да се разбереш с хората. Момче и момиче, които имаха няколко думи на английски, ни помогнаха да намерим банка, от която можем да изтеглим пари. И за късмет и на двамата картите ни работиха. Докато се изражахме телефона и хапвахме нещо набързо, успяхме да си букнем хотел в booking.com. Същия този сайт, който ни моташе из целия Сямен вчера. Успяхме да се справим и да стигнем до локацията, където беше показано. Но тук пък хотела не можахме да го намерим и в крайна сметка намерихме някакъв друг хотел. За късмет имаха места. Също така приемат чужденци, защото не всеки хотел в Китай приема чужденци. На всичко отгоре нямаме въобще видео от цялото това нещо, докато се случваше. Всичките му приключеница и субприключеница, докато преживяваш нещо такова, което се готвим при всички положения, но много хубаво да не си сам. И когато аз изпусна нещо, тя се сеща за него. И когато тя изпусна нещо, аз се сещам за него. И дори да си в някаква така ситуация, винаги излизаш от нея. Да се оправиш, намираш начин. Винаги много се радвам на такива приключения. Не е някаква драма, не е нещо такова, но просто този път беше малко изморително в интерес на силите. Объркахме града, баси. Колко често се случва такова нещо? Не по филмите. Утре сутринта пътуваме за правилния фуджол. Ако всичко е наред, ще отида към обяд на работа. И това е. Много благоприятен ден за смяна на местоработата. Оказва се, че вчера, когато сме плащали билетите, не сме ги платили достатъчно добре. Билетите са изчерпани и си взехме влак за няколко часа по-късно и трябва да висиме още 3 часа на гарата. Този човек тича по гарата, защото е ужасно студено в момента. И започваме и ние да тичаме по същия начин. Този град има усещането на по-голям от Фуджол, нашия Фуджол, но всъщност като че ли е доста по-малък. Усещането е такова, защото тук няма много хора. И това е едно от тези места, където виждаш как в огромните сгради свети, примерно един прозорец, улици са огромни, но са празни. Усещането е много различно от това, което е при нас. Това прилича на истинското правилно Фуджол. Този път дойдохме в правилния град. Така, тук може да видим различни соеви млека. Тайванското, между другото, е най-добре, това си го взимаме. Но, разбира се, може да пиете и чай с месо. Аз като не ме снимаш, това съм.